Семейството на Несрин и Незар пристига в България преди година. Преди месец статутът им на временно пребиваващи изтича. Не очаквали да им се наложи да останат толкова дълго. Ние като дойдохме, помислихме, нещата ще станат добре, защото никой не е помислил толкова много да се държи режима. Нали? Всички казаха най-накрая, народа ще се победи. Но нещата не вървяха както сме помислили. И двамата са учили в България. Тя е фармацевт, той зъботехник. Сега искат да получат шанс да започнат тук наново. Подали са документи за статут на бежанци. Нашия град Хомс е унищожена. Тия като да ти кажат, че като Берлин на Втората световна война. Точно. Така ужас, напълен ужас. Само 2 квартали остават в Хомс. И къде да се върнем? Докато те чакат, техни сънародници в София организират протести срещу режима и призовават международната общност да действа бързо. Казват по-бързо да действа Обама и призовават Башар Асад да не бяга, да стои на място, за да бъде изправен пред съд. Несрин и Незар също идват на протестите. Очакват Асад да бъде наказан от Запада и не виждат друг начин за спиране на кръвопролитията в Сирия. Не искаме никой, нито от тези държави да оправят нещо с нас. Нито Америка, нито от... Те да оправят първо техния живот, после да идват да оправят при нас. Други техни сънародници в България продължават да подкрепят правителството на Башар Асад. На 1500 км от родината си, сирийците също са разделени. Мохамед е от 27 години тук. Нарича противниците на Асад терористи. Има много от тях, които са заблудени и не знаят за какво протестират, или платени, или просто са дезинформирани. Но голямата част от хората, които са срещу правителството, са терористи. Привържениците на Асад също организират протести, а противниците му настояват за намеса на Запада. И за едните, и за другите обаче за момента няма път назад. Няма. То да се върне там кошмар, ужас вече в Сирия. Не се живее. Добре, ние сме големи, можем да се оправим. Но децата, всеки ден оръжия, бомби, не се знае всеки човек кога може да умира. До началото на месец септември сирийските бежанци в България достигнаха 1500 души. Според правителството, вълната тепърва предстои.